Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли при мен на гости. Днес ще си изкараме чудесно, защото ще комуникираме с висшите сили и ще получим чудесни новини. И тези новини ще бъдат какви награди сме заслужили за страданията, които сме изпитали. И каква справедливост ще има също. Така че отпуснете се, насладете се и приятно гледане. Настанихте ли се удобно? Ще използваме едни много хубави карти, за да получим съобщенията. И първо ще видим какви нещастия сме преживяли. Ще получим изцеление, успокоение и какви награди. Така, започваме. Може да кажете своето име. Има ли сте поводи за много гняв? Защо сте се гневили? Какви неща са се случвали? Защо във вас има гняв? Защото много сте се примирявали, много сте прощавали на хора, които не са заслужавали. Но сега ви изцеляваме от този гняв, защото предстои за всички безплодни моменти, които сте имали, предстои успех. Всичко, за което сте се борили, всичко, което се е случило несправедливо, за всяка несправедливост, която сте гневни, сега предстои какво? Изобилие. И да си съберете плода на усилията. Това, за което дълго време сте се трудили, и съответно това е било чрез израстване. Има два начина на израстване. Единият е чрез страдание, а другият е чрез знание. И за това на моя канал предстоят лекции. Тези дни ще запиша няколко интересни неща, с които ще дадем яснота според славяно-арийските веди, според езотериката и психологията, как да живеем щастливо и да не правим грешки. Така че вие сте гневни, доколкото виждам, че сте се скарали с някой и сте се разделили. Вижте си ли казва, че сте заслужили да се сдобрите. На първо място може да сте гневни към себе си, тъй като човек стандартно не се сърди на другия, а се сърди на себе си. Например, ако са го излъгали, той не може да прости на себе си, че бил глупав и са го излъгали. Ако, примерно, сте се скарали с любимия, има тук едно усещане, че вие не може да приемете, че отново имате провал, но това не е точно провал, това е временно явление. Трудили сте се безрезултатно и в любов, и в работа, и във всички сфери е било едно такова безрезултатно затишие и съответно страдали сте, гневни сте, чудите се има ли справедливост на този свят. Вижте си ли ви казват имат и вие влизате в духа на творението. Какво изцеление ще получите спрямо чакрите? Получавате обновление на всички нива, на всички тела, на всички чакри, възстановява се баланса на емоциите и се обновявате за нов живот, за радост, щастие и красота. Ставате по-мъдри, учите си уроците, активира се интуицията, родовата памет се активира и вие започвате да ползвате своят собствен опит, опита на душата, нейните вътрешни знания и вътрешната мъдрост, интуицията, както и родовата памет и родовите знания. Така че повече няма да имате грешки и от тук нататък всичко ще бъде към съзидание. Радост и хармония. Какви още хубави неща ви предстоят да ви се случат? Освен, че се изцелявате от гнева, сега закриваме всички програми на гняв, на недоволство, настъпва справедливост и съответно за всяка несправедливост към вас, за всяко нарушаване на закона на равновесието,
всяко страдание, всяка чужда енергия и агресия, насочена към вас, се събира и се извършва 100% обратка. Изцяло се възстановява баланса. 100% обратка, необратима и завинаги. Защото вие чуждата енергия не можете да я преработите. Какво ще ви очаква? Приятна изненада. Меден месец, значи ще бъде в любовта. Тези, които си търсят партньор, предстои запознанство, щастлива и красива любов. Тези, които са скарани с партньора, ще се сдобрят и отново ще има любов, разбирателство, късмет. Тези, които са в семейна двойка, отново ще се възроди разбирателството. Тези, които са в сложни отношения и имат сътресения в любовта, партньора не се държи както трябва с тях или не може да вземе решение, има недостойно поведение, очаква се поправка в сфера любов. За някой може да бъде и смяна на партньора, запознанство с нов човек. Хубаво е да държим съзнанието си отворено, защото висшите сили някой път знаят по-добре от нас, кое е най-доброто за нас и сме били много пъти свидетели на това, че примерно искали сме нещо, искали сме го, то не е станало. След време става така, че се случва нещо друго и то е по-хубаво и ние си казваме, добре, че тогава така не стана. Или особено за любовта, влюбили сме се в някой, били сме с розови очилца и сме се борили, било е фикс идея да имаме точно този човек и когато е минало време, не е станало, вие виждате, че този човек не е това, което сте го мислили, живота му се е разгърнал по някакъв определен, не много приятен начин и вие виждате, че е било за добро, че точно с него не сте останали и следователно сте срещнали нов човек, много по-добър, а то по закона на еволюцията е така и на природата. Тъй като женската избира мъжкия, нейната задача е да е красива, да прави неща, които обича, да се занимава със себе си и най-силният мъжкар идва. Ако на хоризонта има мъж, който не е достоен за вас, не си вземе уроците, не поеме отговорност, не си научи кармичните задачи спрямо вас, то той бива изместен от някой по-добър. И затова винаги всеки следващ любим е от добър по-добър. От тук нататък, ако е било обратното при вас, от тук нататък ще бъде от добро по-добро. Отиваме на градация, съзидание, духа на творението, ново начало в живота ви очаква. С справедливост. Какво още? С любимия човек и въобще с всички хора, които обичате, ще можете да се разберете. Да има и емоционална, и ментална, и енергийна връзка. Така че да се усещате, като много пъти се получава така, че когато на човек му е запушена чакрата, особено сърдечната, или има някакъв енергиен дисбаланс, той, например, не може да усети, че партньора го обича. И другия човек може да прави всичко възможно, обаче не се усеща и съответно човек, който не усеща, че е обичан, реагира стандартно с някоя детска травма и започва вече да се навива и да изпада в различни паранои. Какво още? Разбирателство, съпричастност. Ако вашия партньор е бил егоистичен, не ви е разбирал, интересувал се само от себе си, пренебрегвал е вашите нужди, сега ще стане съпричастен и ще можете да намерите общ език и да намерите щастие. А за тези, които си търсят нов партньор, новия мъж, който ще срещнете, ще бъде неочаквана, приятна изненада. Сбъдната мечта с чудесен меден месец. Човек, с който от пръв поглед ще се харесате, ще се разбирате, ще имате уникална духовна връзка и ще се грижите един за друг, ще бъдете в голяма хармония, равновесие и ще делите своите чувства и дарове и всичко, което имате един с друг. Чудесно! Какво още ще ни кажат висшите сили относно гнева
и несправедливостта. Какви още неща ще получим за това? Тези хора, които са били в дълъг застой и нищо не се е случвало, етапът е приключил и сега ще има раздвижване във всички сфери. Кой където е бил в застой, там ще се развива. Ще има стабилност, ще има подобряване на здравословното състояние, изчистват се родови травми, освобождава се матрицата на рода и се поставя забрана на посегателство върху вас и вашия род. Вашия род се изчиства, просветва и процъфтява. Съответно ще има нови срещи, нови запознанства с много нови полезни хора, който го интересува бизнес и работа, нови успешни клиенти. За любовта също се отнася и за тези, които са в пауза, това е сдобряване, потвърждава се. Това е просто движение, комуникация във всички аспекти. Любов ви очаква, помирение, любов, щастие, любов към себе си. И тази любов следва, защото дълго време вие сте били във въздуха. Може би партньора не е знаел какво иска, имали сте недоразумения, били сте жертва също на магичен и енергиен негатив. И отново ние извършваме 100% обратка на врага, безвъзвратна и завинаги, и се поставя защитен модул от Твореца и ангелите на любовта. Всички духове на любовта, природни, земни, небесни, космически. Защита. И също така влизате по защита на закона и всяко посегателство срещу вас ще бъде наказвано с отнемане на блага, права и способности. А всеки враг, намерен във вашето пространство, в моето и в пространството на всички, които ме слушат, ще бъде разследван от А до Я, ще бъдат намерени всичките му зли дела и ще бъде вкаран в програмата при възпитание и блокаж да не може повече на никого да вреди. Пълно възстановяване на закона на равновесието. И това се отнася за мъж. Тези, които мъжа се е държал неуверено, трябвало да избира между вас и друга жена, имал е недостойно поведение, страх го е било, урочасали са ви или нещата са тръгнали както трябва, после рязко са се развалили. Примахваме и всички програми на самоуроки, тъй като когато човек прекалено много се превъзнася, се урочасва, или всички програми, когато човек си казва прекалено хубаво е да е истина, също ги примахваме. Също така нова среща с мъж ви очаква за тези, които ще имат нужда от нов партньор. Потвърждава се общо тук, всичко е място сила. Пригответе се. Продължаваме с другата добра новина. Какво още хубаво? Какви още хубави събития ни очакват? Скука и безинтересен живот. Имали сте също зависими отношения. Обикновено в зависими отношения попадаме, когато сме преживели или някаква травма и човека, който идва след преживяна раздяла травма или някакво нещастие, ние го приемаме като утешител, нашия мозък го регистрира като източник на радост и започваме да ставаме зависими от този човек. Но това е само наша илюзия и също хормонален дисбаланс. А тези, които примерно много дълго време са чакали партньор, били са с фикс идея, сега и веднага трябва да си намеря мъж или жена и са спаднали в зависими отношения и са преживяли трагедии. Някой път зависимите отношения идват от там, че преживяли сте трагедия някаква, страх ви е, че отново ще ви се случат подобни нещастия и следователно
когато започнем нещо ново, било връзка, било работа, ние сме още в стреса и страшните истории, примерно, които сме чували, може да не е лично, но сме чували и други истории от други хора и сме се наплашили, влизаме в състоянието, че непрекъснато се стремим всичко да е съвършено и полагаме прекалено много усилия и сме непрекъснато в отбранителна позиция, в очакване на нещо лошо. Изчистваме мен и всички, които ме слушат, от всички болки, стрес, разочарование, стресиращи събития, страшни истории, дошли по рода, от миналите животи, травмите и от сегашния живот и всички чужди програми и енергия и всичко, което ни кара да очакваме нещастия или да отблъскваме любимите хора или да имаме страх от обвързване. От сега нататък приемаме живота като приключение, тъй като всяка трудност, която ни се е случила, тя е за да придобием опит. За душата не съществува такова нещо като добро и зло, а всичко е опит, тъй като доброто и злото са много относителни като понятия и това, което за мен примерно е зло, за друг човек може да е зло. И правилни и неправилни неща също не съществуват. Просто има страх от грешки, а грешки реално няма. Това е просто опит. Човек винаги може да опита нещо и ако не му хареса, свободен да го приключи. Не бива да се вторачва в манията за перфекционизъм. Също така, конкуренцията е градивна. Не бива да ни е страх от конкуренти, защото първо всеки един от нас е уникален и дори и конкурента да дойде и да вземе нещо негово и да се опита да го копира, той не може да го направи като вас. Няма такова нещо в Вселената, което да се повтаря и да може да бъде извършено по един и същи начин, както е безсмислено да се конкурирате с други хора или да се сравнявате. Всеки е уникален и съвършен по начина, по който изглежда. И ще ви дам един пример. Например, аз и вие правим баница по една и съща рецепта. Стараем се да спазваме всичко, обаче моята баница и вашата баница се получава различна. Моята баница ще я харесат определена група хора, а други няма да я харесат. Например, вашата баница ще бъде харесана от тези хора, които не са харесали моята. И следователно няма нужда да се харесваме на всички и това, че примерно има конкуренция, има критика, това е когато нас ни тласкат към развитие, към усъвършенстване, иначе няма да има развитие, нали така? Ако всички са доволни, ако всички ви харесват, то ще бъде скучно. Предстои ви след трудния период красив живот, изпълнени мечти и ще се научите да бъдете щастливи, тъй като ви изцеляваме тук от всякакъв страх, от конкуренция, излекуваме се от ревност, страх от изоставяне, страх от загуба на партньор. Значи за всички, да резюмираме, за всички изстрадани нещастия в любовта, за всички връзки, които са рухнали, за всички обиди, които сме преживели или сме били отблъсквани, на нас ни предстои щастие, красив живот и да бъдем щастливи. И във всички сфери се отнася това, тъй като можем да бъдем отблъснати в работа, в идеи, знания. Всеки път, когато сме били жертва на конкуренти, когато са избирали някой пред нас, или някой ни е измествал, или се опитвал да ни очерни, извършваме също така тук 100% обратка от чужда енергия. Възстановяваме закона на равновесието и се отваряме за красив живот и да бъдем щастливи. Освобождаваме се от всякакво чувство за вина. Възстановяваме се изцяло
освобождаваме се от вътрешното чувство за самота, премахваме венците на безбрачие, отваряме пътищата на любов, здраве, щастие, късмет, възстановява се интуицията и пълно обновление. Възстановява се справедливостта за всеки път, когато сте били жертва или сте жертвали нещо. Днес нататък няма да ви се налага да жертвате нищо и се възстановяват истинските инстинкти, самообладанието и радостта. И инстинктите за самосъхранение също. От днес нататък не ви е страх да браните себе си, да устоявате своята територия и личните граници. Здобивате се със смелост. Мъдрост също. В любовен план всичко се поправя, личният ви живот се поправя. Ще бъдете утешени. Тези, които са се скарали, партньора ще си извини. Отново ще имате възстановяване на духовната връзка между хората. Събиране. Тези, които търсят партньор, ще намерят. Тези, които търсят път един към друг, също ще го намерят. Отново щедрост и равновесие. И също така изчезва чувството за беззащитност. Ще учите различни нови неща. Приемете, че живота е приключение. Някои хора наистина ще карат различни курсове, ще искат да учат, а други просто ще придобият нови знания по различни за тях начини. И удачни за тях също. Така, какво още предстои по съдба? В работата ви очаква стабилност. Който си търси работа, ще намери. Този, който се притеснява, примерно, че ще остане без работа, ще изчезнат тези страхове. Този, който не знае с какво иска да се занимава, ще научи. Очаква ви късмет, просперитет и успех в работата. Ще се покачат доходите, ще бъдете известни, ще получавате похвали, вашият труд ще се цени. И ще имате много нови доволни клиенти, срещи, добри отношения с колеги, добри отношения с началство. Всички магиосници, които са ви закачали, и всички поръчки, всички къвги, скандали и страдания, които са ви причинени от други хора по магичен път, по знание или незнание, се наказват. Извършва се отново 100% обратка на врага. Всички негативни влияния изчезват и се освобождава личния живот за щастие. При мъжете се наблюдава, че са минали много труден период, особено в работата. Били са жертва на врагове, на тормоз, на интриги, на удари в гърба, на различни трудности, на безпаричие, опитват се да правят нещо. Някои може да се опитвали да правят свой бизнес и да не им се е получил. Може дълго време да не са могли да си намерят работа. Всичко ще се оправи. Това се отнася и за жените, за всички, но особено при мъжете се забелязват тези трудности в финансовия план. В личен план се очаква хармония. При жените също се очаква хармония и щастие като цяло. Какво още? Още едно писмо ще получим. Последно. Когато сме влизали в отношения с други хора, особено в любовта, сме ставали като погълнати от своя партньор.
А когато се погълнеш от партньора, това не е хубаво, защото той започва да те приема за даденост, започва да те отхвърля. Някои са преживели такова разочарование, в което партньора първоначално, и то не е само партньора, а някой им е обещал нещо в началото, дал е надежди. Тук може да се отнася за бизнес партньорство, обещания, за съдружие и партньорство в любовта. И после, след като вие сте повярвали, отпуснали сте се, раздали сте се и той ви отхвърлял. Това се е случило, защото човек е станал жертва на собствени страхове и дори може тук да сте обвинени в неща, които не са вярни. Нали, може партньора да е казвал: ограничаваш ми свободата, обсебваш ме, искаш да съм такъв. Примерно, аз не съм такъв. И вие може да сте стояли с очудени, отворени очи. Какво? Това се изцелява. Това са нещастията. Предстои ви дружба. Освобождаване на мъжете от едипов комплекс. Развод с мама. След това на жените им предстои да освободят мъжа си от майка им. Лошата свекърва изчезва и страданията, които са ви причинили мъже с поведение мамино синче или лоша свекърва, ще се поправят, защото вашият партньор или вие като мъж сте били в много фантазии. Мъжа може да се е държал прекалено безотговорно и има много фантазии и е бил новак в любовта, сега се е учил. Сега следва период на изобилие, тъй като тези сътресения са преминати и уроците са научени. Според тази карта като фантазии, мъжа може да е бил такъв, който обича вниманието на жените и съответно да не ви е давал сигурност и да ви е карал да ревнувате и вие да не сте знаели дали той ще ви избере или не и сте страдали от липсата му на отговорност. В бизнес план се тълкува по същия начин като съдружие. В приятелски тук може да са преживяни различни предателства от близки хора, а сега предстои да имате равновесие, щастие, изобилие и късмет. Всичките страдания се сменят на радост. По мистичен начин възстановява се интуицията, получавате просветление. Чувството на страх, когато се чувствате уязвими, изчезва. Освобождавате се изцяло от него. Освобождавате се от чувство на вина. Примахва се самоуспокоението, тъй като човек много пъти става жертва на своето успокоение, като се успокоява, например, че той е зле, обаче всички са зле и отлага да взема решение за промяна за утрешния си ден. Също така се примахват всички програми за лош край. И това е пречило на вашия растеж. И от днес нататък ви очаква успех, просперитет, финансово изобилие, изобилие във всички сфери на вашия живот. Тези, които си мечтаят за дете, ще имат бебче. Примахват се абсолютно всички прегради за деца. Възстановява се отново любов, романтика, личната сфера, колкото виждаме най-натоварена с най-много мъка. И съответно, какво ще ви очаква? Романтика, любов, създаване на семейство. Това е чудесно.
И ще видим как се променя вашата съдба от тук нататък, как ще тръгне да се развива и сме готови. Какво ще ви кажат висшите сили? Какви още хубави новини? Започваме. Очаква ви щастие в къщи. Който си мечтае за покупка на нов дом, ще има нов дом. Който си мечтае да заживее с любимия, ще заживее. Дошло е време вече. Който чака писмо, ще получи писмо. Много хора от тук им казват да работят с повече удоволствие, с повече лекота, да извършват неща, които обичат, да слушат музика, някои да пишат, да се забавляват. Духовно израстване предстои за всички. Ще дойде като цунами новия период от живота и всичко ще бъде в удар в десятката. Предстои ви много късмет. Много хора ще намерят своето призвание и мечтаната работа, където ще бъде пей сърце тази работа. Тези, които се страхуват, че ще останат сами, няма да останат сами, тъй като ги очаква дълъг живот и с партньор до старини. Тези, които са били ограничавани по някакъв начин финансово, им предстои изобилие и свобода. Тези, които са се борили, са се защитавали срещу поредица от дълъг период на нещастия и несправедливости, при тях настъпва спокойствие и радост и се отключва късмета, така че да бъдете победители и всичко да се случва по най-бързия и лесен за вас начин. Тези, които са били жертва на интриги, на завист и на предателства, също им предстои много хубав период и тези интриги, предателства са в няколко сфери, в кариера, в общество и в личен живот. Тези, които са се скарали с партньора, това е бил такъв период, който е кармичен и по съдба, и след него ви предстои какво? Щастливо семейство. Тези, които са били жертва на магични атаки и манипулирани мамини лъгани от лоши хора, ще имат възмездие и ще чуят за това възмездие, тъй като всички удари в гърба, всичкото зложелателство се връща там, откъдето е дошло и ще има много нови идеи. И ще бъдете възмездени за всички страдания, които сте получили. Така че ви очакват какви още хубави неща, прекрасен период в живота. Наистина е дошло време вече. Тези, както казах, които искат бебчета, ще имат бебчета. Тези, които искат нов дом и съвместно съжителство, ще го имат. Успешно раждане на бебчи. И всички, които ме слушат, след като слушат това видео, имат хубавата новина, че вече са навлезнали в хубав период. Споделена любов, красота, и този период е много дълъг. Преди сте били ограничени, сте проляли много сълзи, случили са ви са много нещастия, боледували сте, страдали сте и какво ви очаква? Споделена и щастлива любов. Това е за сега. Това гадание, ако ви е харесало, можем да направим и други такива. Приятен и хубав ден, много успехи и, както казах, така да бъде във всички времена, докато свят светува. Амин, амин, амин. Благодарим на висшите сили. Чао, чао, до нови срещи!